Здравейте, приятели! Казвам се Адриана и това е първото ми видео на български от доста време. Повечето видеа правя на английски, тъй като повечето хора, с които комуникирам, са или англоговорящи, или говорят няколко езика, но тъй като аз живея от 20 и няколко години в чужбина, всичко около мен се върти на друг език. Но това не е извинение да не правя на български видеа, тъй като бях помолена, а и тъй като съм на българска земя и създавам нещо, което вярвам, че ще започне първо от България и след това ще продължи по другите държави. А дори по-точно, то вече е почнало на други места по света. Както казах, аз живея в Нова Зеландия от може би 10 години. Преди това живеех в Лондон. И е много интересен процесът на всеки един от нас и опита, който набираме в живота, само за да се върнем на едно място, откъдето сме почнали. Алхимикът, книгата ми е любима и тя казва точно това, че съкровището понякога е точно до нас, но ние не го виждаме. Не зная дали това е моето съкровище, знам, че живота е път, в който се учиме и израстваме и намираме себе си и просто си спомняме. И за мен лично идеята е да станем по-добри същества в човешко тяло и да си спомним кои сме, защо сме тука и какво имаме да даваме на земята, на децата, на себе си и на хората, които обичаме. Тъй като аз вече си спомням от поне 3-4 години започнаха тези проблясъци на нещото в мен да говори, дали е Господ, дали е висшето съзнание мое, не зная и няма значение. Знам, че той е истината, защото излиза от моята душа. Тук съм, защото искам да създам едно общество, в което ние сме свободни, в което децата ни са свободни. Ще ви кажа само с две думи голямата картинка, а след това ще ви обясня защо съм в град Черноморец, където вятърът на моя дух ме доведе миналата година и където бях помолена от душата ми, която аз слушам със свободна воля също така. И аз избирам какво да правя. Не слушам насляпо. Но толкова беше силно желанието да дойда на моята земя и да създам нещо по-различно. Или по-точно нещо ново. Аз я наричам градината на райската градина. Където всичко е възможно. Защото аз лично идвам от място, където всичко е възможно. Говорим за моя дух. И споменът ми за моя дух и планетите, където съм живяла и световете, които съм видяла. Но тук сме в човешка форма и тук сме да оставим нещо през човешкото и да направим тази земя по-красива, по-добра и по-духовна. И вярвам, че всеки може да го направи индивидуално и не е нужно да чака някой друг да стане или той да трябва да последва някой друг. В момента съм тук с искреното желание да създам фермерски пазар в Черноморец, за да помогна на хората да се обединят и да изкарат от себе си даровете, които носят с двете си ръце това, което могат да правят. По-късно се надявам, искрено, че всички магазинчета във всяко едно село, не само в Черноморец, ще бъдат магазинчетата на хората, които живеят в тези села. Защо? Защото ние сме тези, които твориме. И когато твориме за най-близките и за общността, в която живееме, ние сме предпазени. Ние не трябва да пътуваме, за да работим от 9 до 5 на работа, която не харесваме. Не трябва да събираме цялото си съществуване и да се мъчиме за да бъдем в системата или да задоволим очакванията на някой друг. А да задоволим просто собствените си очаквания. По този начин ние имаме повече време, както за семейството, така и за децата си. И затова аз вярвам, че е време да се откъснем от голямата система, която само ни разболява, кара ни да живеем в хаос, в недоумение и в консумация, най-вече материална. И която ни поглъща от всякъде. А да не говорим, че ни биват и налагани правила, които ни разболяват още повече. И ние сме в едно недоумение. Защо сме тук? Какво правим? Как да продължиме? Тези отговори няма как да ги знаеме, ако не седим със себе си. Моята искрена жажда е да създам селища, не само едно, селища по света, но започвам от България. България ме вика, корена ме вика и го уважавам това нещо, но не претендирам с него по никакъв начин. Просто слушам вътрешната си същност.
Фермерският пазар е първото нещо, което смятам да започна в Черноморец, тъй като имам ограничено време. Както казах, аз живея в Нова Зеландия, там са трите ми деца и семейството ми. И е доста трудно с разстоянието и с задълженията между две държави. И с часовата разлика, разбира се. Но нищо не може да ме спре, тъй като душата ми е доста силно свързана с сърцето и ми казва, че това е правилното решение. Убедете ми се, ако смятате, че имате и искате да развиете този пазар с мене, имате желанието да бъдете част от пазара фермерския, независимо какво произвеждате. Независимо какво произвеждате. Ние не говориме само за храна тук, говориме за абсолютно всякакви продукти, които вие носите в себе си и ги изразявате чрез вашата душа, с жаждата ви да оставите нещо след себе си. Фермерският пазар за мен е първото нещо, което ще започнем да създаваме. Следва ще напълним магазинчетата със собствена продукция, а следва ще направим едно училище, което аз наричам космическо училище, в което няма сравнение, няма изпити, няма съревнование, няма оценки. Децата са равни, както сме и ние. Това е земята, която аз виждам и която вярвам, че ние създаваме в момента. Да, може да сме малко, това няма значение. И петима да сме на земята, аз знам, че вярваме ли можем да го създадеме. И зная, че споделяме ли нашата любов и идея за този свят, той се превръща в реалност. Затова, тези, които сте по Черноморието, дали живеете в Бургас, в Поморие, в Черноморец, в Синеморец, във Варна, няма значение. Откъдето и да сте, ако имате желание да изложите вашите собствени продукти, които вие произвеждате с двете си ръце и с вашето сърце и любов, убедете ми се, аз съм в Черноморец поне още няколко месеца и започвам този фермерски пазар, който вярвам, че ще започне от моята градина и от градина на съседката и на съседа с нашите продукти. А след това ще направим цялата главна улица да цъфти и с надеждата да видим един Черноморец, който е самостоятелен, има любов, свобода между хората и разбиране. Благодаря ви много. Аз съм тука. Ще си оставя моят телефон в видеото и може да ме потърсите по всяко време. Благодаря ви много.